Здравейте! Настоящата лекция е част от дисциплината История и култура на Китай, изучавана в специалността приложна лингвистика с китайски език в Великотърновския университет. Темата, която ще представя, е облекло и грим на китайските дами през епоха Тан, 7-10 век. Танската империя представлява най-напредналата цивилизация по това време, а столицата Чанан вероятно е най-големия град в света с население около 1 милион в рамките на крепостните стени и още 1 милион живеещи в предградията извън тях. Съдържанието на лекцията включва въведение, облекло, хуфу, жучун, 7 стъпки до танския грим, ритуалът с пеперудата, аксесуари на танските дами. Според книга на ритуалите, жената трябва да се подчинява на баща си преди да се омъжи, на съпруга си след сключване на брак и на синовете си, ако вдовее. 4 са основните качества, които трябва да притежава жената. Вярност, физическо излъчване, чар, уместност в изказа, професионализъм, ръкоделието. Още от епоха Хан, 2 век преди Христа, 2 век след Христа, според конфуцианския патриархален морал и теорията за Ин и Ян, съществуват определени норми, от които се ръководи обществото. Владетелят Ян управлява подчинените си Ин. Бащата Ян наставлява сина Ин, а съпругът Ян – съпругата Ин. Половата дискриминация е много сериозно изявена и ограничава правата на жените, правейки живота им наистина отдаден на всеки друг, но не и на самите тях. Този дълъг и мрачен период за жените в Китай обаче е прекратен по времето на династия Тан, когато те започват да живеят във време на непредубеденост и либерализъм, което проличава и в картините на именитите тански художници. Образцовата жена е заменена вече с образа на китайската красавица. Творцовите художници започват да наблюдават ежедневието на дамите и фокусът се измества към бита на хубавиците, което се вижда, например, в прочутите картини на Джан Сюен и Чоу Фан. Описания за вида и цветовете на танското облекло могат да бъдат открити в множество произведения и стихотворения, тъй като официални норми върху цветовете няма наложени и въпреки всичко червеното цвят нар остава най-модерният цвят и всички красавици, описани от прочутите тански поети Ли Бай, Ду Фу, Бай Дзюи, носят червени рокли. През 7 век аристократичните кръгове обожават чуждостранното облекло, прическите и аксесуарите. Модните тенденции в двете столици Чанан и Луян следват турския и източно-иранския стилове, а повечето мъже и жени обичат да носят варварски шапки, когато излизат навън или да яздят. Най-общо можем да разграничим три вида дамско облекло от епоха Тан. Хуфу, чуждестранно облекло, материи, модели и орнаменти навлезли по пътя на куприната. Жучун, сходни с традиционните, но доста по-усъвършенствани, с отворена вече якичка с цел разкриване цепката между гърдите, с горно по-плътно или по-тънко на метал, в разрез с конфуцианските норми, където жените трябва да покриват цялото си тяло. Тук вече показват ръцете и гърба си и имат чуждестранни орнаменти по роклите си. Мъжко облекло, тъй като жените вече живеят в едно истинско либерално общество, им е позволено да носят удобни дрехи, панталони и широки мъжки горнища. Въпреки че гримът е отдавна известен вече в Китай, танските дами използват доста сложен и екстравагантен грим. Когато са облечени с жучун, жените рядко носят шапки, а по-скоро цветен венец или вуал, с който покриват лицето си. Модата с вуалите бързо очумява, тъй като дамите решават да показват екстравагантните си кокове. Съществували са над 30 вида. Особено популярен е уйгурския шиньон. Използват се различни
златни икли, нефритени орнаменти за декорация, естествени и сребърни цветя. Ето както се вижда на изображенията. По отношение на грима, както казахме, той е доста екстравагантен. Дамите не само пудрат лицата си, боядисват вейджите, слагат руж и червило, но и рисуват полумесец на челото си, за който се смята, че навлиза от малцинствата. Ще ви представя 7 стъпки до танския грим. Първа, пудрене на лицето с бяла пудра. Второ, поставяне на руж на цялата блуза. Трето, рисуване на веждите. Император Сюен Цзун моли дворцовия художник да нарисува 10 най-известни стила за рисуване на вежди, които имат собствени имена, като мандаринска патица, малка човка, гъста мъгла и други. Освен това, между веждите поставят и други декорации от пера, миди, злато или просто нарисувани. Счита се, че тези декорации върху челото Хуадиен произлизат от южните династии, когато принцеса Шоуян се разхождала из градината, един цвят от круша се залепя на челото й и всички казали, че й стои много добре. От тогава дамите в двореца започват да декорират челата си. Рисуване на тръпчинки. Тръпчинките се рисуват на около 1 см от двете страни на устните. Следващата стъпка, това е рисуване на белек на слепоочието. Имитация на червен белек под формата на наклонена линия е също част от грима на някои дами. За него се смята, че произлиза от наложницата на Цао Пи от епохата на Трицарствието, 2 век. Наложницата му на име Сюелай наранява слепоочието си, докато отива при него и белегът така и не зараства, както и любовта му към нея. Последната стъпка, това е червен на устните. В дясно се виждат образци от поставяне на червилото от различните династии: Хан, Уей, Тан, Сун, Мин, Чин. Ето тук са трите модела на рисуване от династия Тан. Сега предлагам да видите едно кратко видео на тански грим. Yes.
Преминаваме и към последната част на лекцията. Интересен е факта, че в китайската традиция пеперудата се свързва с съпружеското щастие. Император Сюен Цун, например, използвал ритуал с пеперуда при избора на дамата, с която ще прекара нощта. Всички наложници слагат цветя в косите си, той пуска пеперуда в залата и унаси хубавица, на чиято глава кацне пеперудата, става неговата избраница за вечерта. Сега ще ви представя и два много типични аксесуара. Това са иглите за коса дзан и фуркетите чай. През епохата Тан най-популярни са златните и сребърни игли, но разбира се, са били използвани и други материали за изработката им. Мед, нефрит, слонова кост, корали, керамика и други. Като формите са най-разнообразни, а изработката е изключително финна и прецизна. Според едни учени, разликата между дзан и чай се състои в това, че вторите имат два шиша, но твърдят, че при дзан също може да има два шиша, единият от които е с заострен връх и се забива в косата, а другият е заоблен и остава отвън. При иглите чай в горната част двата шиша са събрани един за друг, а в долната част са разделени и се забиват надълбоко в прическата. Освен това, дзан, за разлика от чай, са били използвани от мъжете, тъй като по това време дългата коса е често явление. Иглите за коса също така са се използвали за фиксиране на кока или на корона диадема върху прическата. Както бе споменато в първата част, танските дами отделят голямо внимание на външния си вид, като прическите са изключително разнообразни и сложни за изпълнение. Тъй като двата шиша, крака на фуркетите, не могат да бъдат разделени и да съществуват самостоятелно, те често се разглеждат като символ на любовта. В своето произведение «Песен за безкрайната тъга» Бай Цзюи използва символиката на фуркетите чай, за да изрази дълбоките чувства на красавицата Ян Гуейфей към императора Сюен Цун. Тя му изпраща счупена едната част от своята златна игла, тъгувайки за раздялата, но с надежда любовта му към нея да остане здрава, като метала, от който е изработена. Други аксесуари за коса са цвечета от злато или нефрит, които се забиват кока или висящи цветни маниста, които се люлеят в синхрон с изящната походка на красавицата. Танските дами не са имали навика да носят обеци. Също така и пръстени. Доказателство за това е изключително малкия брой намерени такива от тази епоха. Пръстените не са бижу, пазят се като съкровище или спомен и не се носят на пръстите. През династията Тан този тип бижута все още са характерни за етническите малцинства, свързват се с някаква загадъчност и с декорации от чуждестранни култури. Както и при по-ранните династии, мистерията на пръстените се отразява в литературата и повечето от историите за тях са свързани с мъртъвци, призраци, което индиректно показва мистичния характер на това бижу през периода. Според някои теории, китайският естетически модел от династията Тан не предполага носенето на обеци, независимо от пола, защото противоречи на конфуцианската етика за синовната почет, че трябва тялото да се пази в състоянието, в което е създадено от родителите. От достигналия до нас археологически материал и от стенописите от периода,
Въпреки че има голям брой човешки фигури и изображения, включително на императорското семейство, придворни дами, принцове и цивилни не могат да се видят с такива обеци. Сред откритите реликви са намерени малко на брой модели, но собствениците на тези гробници са неидентифицирани. Гривни и огърлици. Колекциите от династия Тан показват, че този тип бижута са много популярни. Изработват се предимно от инкрустирано злато и сребро, перли и скъпоценни камъни. Елементите са продупчени и нанизани. В по-ранните модели са ползвани кости, миди, керамика, но сред образците от династия Тан преобладават скъпоценните камъни и златото, а формата на елементите е най-различна, но най-често кръгла. И накрая искам да ви покажа един интересен аксесуар от 7 век. Вижте, на това изображение на дървото е окачена чанта. Вероятно, първият прототип на Гучи. Благодаря за вниманието!